Здравейте, аз съм Ивана и вие сте в ден 3 на Сурва. А тук е пълно с настроение! Силно. Това е нещото, което не може да се опише. Трябва да го изживееш. Най-впечатляващото ми, че всички хора са усмихнати, радостни, че е мирно, че е весело, че е хубаво. Това е най-впечатляващото. Здраве, късмет, берекет, всичко най-най-най. Адреналин. Значи емоциите не могат да се опишат така с думи. Емоциите са невероятни. За коя година сте тук на това събитие? Аз не мога да